Ono jak teraz. Nie, to скучно. Ето какво се мечтаха. Хей, че не ми трябва. Чакай малко. Едно малко, две големи, едно малко. Какво ще му снимам? Кира сниманко. Абе, отчете си имат друг вид. Мале. Труд и техника не са... Математика и геометрия и труд и техника не са учили. Ама ликвиди, как се самослужили? Нищо няма на себе.